Здравейте хора, аз съм МКП Про и днес ще играем Майнкрафт. Току-що се апдейтва версията на 1.0.02 и сега съм на God Mode и ще убия дракона с голи ръце. Но само не знам как ще се придвижа до там. Давай, давай, давай. С голи ръце и една броня. Диамантена. Никакви енчанти. Само God Mode. Добре, дали ще го направя на Survival. Ето, или съм на Survival Mode. И чао хора, това беше... Знам, че беше кратко, но другия път ще направя клип. Не се знае, ще видим. Довиждане!